Здравейте хора, аз съм Асен Геймър БГ. И ще има томбола, който иска да участва, какво може да направи? Може да си пусне името от нашия клас в някаква шапка. Или да ни го даде. Да. Човек, на мен всичко ми изглежда като торта. Я! Дали? Пак какво е? Някакъв текстър пак. Зомбито на джинджифилен човек. Как ли изглежда скелет? А как ли изглежда голямото зомби? Че да знам. Добре, къде беше нашата къща? Защото аз с този кралски текчер пак се обърках доста. Дървете са много яки. Къде са ти живот са? На мен си подами от торта. Я? Виждам. Да, аз съм с нас. О май гад, човек. Дърветата как изглеждат? Какво? Дърветата как изглеждат? Не знам, ма често са от торта. Стига де. И вратата е джинджифилена. Това е смешен текчер пак за мен. Ако би го имал, щях да смея цял ден. Хръшко! Аз даже имам самолет. При мен много яко изглежда, човек. Виж! Виж колко яко изглежда. Лезерските. И виж Спенсъра. Честовете. Честовете са златни. И печките много яко. Моето е като маса за хапване. Я? Краче, енчантинг тейбъл ми е като маса. Я? Ето и откривката. А книгата обаче. Айде, мъкни го. Рошо, спри са! Тия как ли изглежда? Не, няма влизам млада. Стой, аз види как ни изглежда. При мен как изглежда това. Кое? Това за обядът. Тука. Масичката. При мен изглежда тия гъбички там, червените. What the hell? What? Много яко изглеждат. На мен ми изглежда нормална масичка. Не, забрави, аз ще вляза. Ще вляза през кралското. Тук всичко изглежда като торта. Коня! Майгад, коня изглежда като торта, не го понасям. Наистина смешно е много. Стига, човек. Не, този текчер пак е доста смешен, дето са. Аз сега ще разгледам всички. Ще си приклипа на пауза. Добре. Малко мък. И хора, здравейте, отново сме тук. Той вече се прави... Виж, Ендър! Ендър! Ада! Много яко изглежда тук. Виж го как изглежда. Много яко. Какво ли отвътре? What the hell? Пичко! What the fuck? Вътре ще имам... Човек, това е като предишния ми скин, цветовете! Сега направо от предишния ми скин. Значи аз още съм с него този скин. Изчакай малко, си махна бронята. Искам да видя... Ела, ще взеш малко диаманти. Не, аз съм Стив. Помниш ли предишния ми скин, ония кралския? Да. Това е с неговите цветове. И сега ще дам диаманти. Че аз искам моите ми да си направя. Изчакай, че нямам нищо. Не дам. What the hell? Вратата е толкова яка. Бъдете са толкова много яки. А бронята много яко изглежда, виж. Сега ще дам диаманти, вижте колко яко изглеждат. Да, знам, като истински диамантите. Да. Емералда, Пръчки. Емералдите са много яки. Я? Я кажи. Еди се ще почне. Как ли изглежда Ендър перлата? Та пък като същата е. Аз ще отивам в Ендъра да се бия. Аз отивам да си набера пръчки. Аз отивам в Ада. Събира Блейз пръчка. Блез пръчките за кога бяха? Те да знам. Да, от тях се прави полушенка. Да, наистина. Това полушенка ясно.
Ти да ме иши на Газ! студия. Мак, що там? Ха! О, все ти изглеждат. Много гадно, бе! Как така? Али, аз там... Аз умирам! Аз умрях! Изгряха ми айтемите! Аз умрях! И пак съм заклещен! Защо не го махаш това дърво? Защото ще влядат монстери! Мисля, че няма не трябва да фъл. Аз как са да ти да тип? Изкопай го, не можеш ли? Мога, ама... Изкопай го. И той после научи да не умираш. Дай си ми диамантите. Ще първо да... Да, ти сега няма да оставиш покой диамант. Офадила си ги вземи. Не, чакай, аз ще видя дали моите неща не са изгорели. Отивам си роя в останките. What the fuck? Как така ти изглежда? God damn it! Взех си брадвата. Супер, половината ми неща не се изгорели. Какво са ти останали да намечеш кирката и брадата и бронята? Само... Не, чекирката, брадвата и ни панталонки са ми останали. Пак е нещо. Имам 18 диамата, моите стигне за Макс броня. Какво направиш с останалите, бе? Бат, конят изглежда яко. Защо конят изглежда толкова гаден? Конят ме хареса! Конят ме хареса! Значи, че вие си имаш кон. Да, но нямам седло. Какво направи с останалите диаманти? Нали си направих броня? Да, броня не се прави с толкова диаманта. Добре, сега ще ставите тъпкън. Слезе ли? Да. Колко време е клипа? 8 минути. Айде, бо. Изчакай. Ох, аз ще се телепортвам при теб. Дай. Зарошаме къде? Добре. Ще стигнете за Макс броня. Да. Не останах да седи. What? Май ще трябва да събирам. И хора ще съберем. Той няма да е това. Това газ ще му чупа тиквата. Добре, хора, ще се върнем, когато намерим доста диаманти. И ще спра този клип. До сега, чао, абонирайте се, дайте лайк. Няма. Защо да няма? Човек, всичко ти е изгубено. Трябва да намерим диаманти. Останахме с един. Сега сме 0, като ти извратеняци. Сме. Почти. Много гадно изглежда пшеница. Дори не знам как се изглежда.
Хора, отново сме тук. Той намери 2 стака или 3. Един. Да, един стак диаманти. Сега да ви покажем. Не сме читнали. What? Хората не са го видели. О, не. О, ще чисто главата. Значи трябваше да видите, че читваш. Нали? Или не? Ама кое не са видели? Как намерихме диамантите? Ние не ги намерихме, ние ги читнахме. Ти спря ли го? Да, го спрях. Не съм спряла, спря го на пауза. Спрях го на пауза. Стой да влеза. 11 минути е. Затова аз сега ще го спра.